Комплекс Аксаковска панорама. Комплексът е разположен на изумително място, кацнал на висок хълм, надвесен на равнината с спираща дъха уникална гледка. Комплексът разполага с градина, ресторант, хотел, пиано, бар, парк и вилно селище, които собственикът е превърнал в музей. Чрез множество експонати от различни точки на света и много автентични български традиционни артефакти.